намираме се по време на обучение на едно много специално място, което е страхотно вдъхновяващо. То е заредено с много позитивна енергия, защото участниците в това обучение са специални хора. Повечето от тях са кариерни консултанти, други са педагогически съветници, учители в училища. Хора, които имат какво да си кажат помежду си, и това е една от ползите от подобни срещи. Обменят опит, обменят добри практики, но в същото време се учим от този опит и ние като лектори пък се опитваме да им дадем нови инструменти за кариерно ориентиране и консултиране, чрез които те в българското училище да ускорят малко процесите по професионално ориентиране и да подпомогнат учениците при намиране на отговор на понякога трудните въпроси от какво да уча, какво да работя, кое ще ме направи щастлив. Всяко училище има налични кариерни консултанти и голяма част от така наречените кариерни консултанти в училище не са само такива. Голяма част от тях са и психолози. Това в голяма степен притеснява учениците, тъй като реално те не го приемат кариерния консултант като такъв, който работи в училището и се грижи за тях след излизането им в училище, нали, това, което те искат да развият след излизането им от образователната система, го приемат като психолог. Българските училища, според мен, трябва и ще има кариерно ориентиране и консултиране, защото изискванията на новия 21 век е това да го има. Защото е много важно за училищната общност от най-малките ученици, първи клас до завършващите 12 клас, да има система изградена, по която те да се подготвят за бъдещата си професия, за бъдещето си кандидатстване в висши учебни заведения, в средни учебни заведения, и това да става по програма, която да се реализира в българското училище и да има кариерни консултанти, както съществуват в момента центровете за кариерно ориентиране в 28-те областни града на Република България, които да оказват методическа, организационна и консултационна помощ на всички български училища. Началната образователна степен на българското образование, това става под формата на игри, под формата на познай професията и така нататък, по такъв по-забавен начин. В по-големите класове вече се решават казуси, симулационни игри. Важен е избора в 7-ми клас след завършване на основното образование. Ученика не може да направи сам избор къде да отиде да учи в средно училище, а това трябва да стане не само с помощта на родителите, които да го пратят в елитното училище, а те да имат ориентация, например, към учене на определена професия, така наречения занаят, а да получат помощ и от кариерен консултант или от педагогическия екип в съответното училище, които работят по консултирането на учениците. И вече при 12-ти клас избора на висше учебно заведение, дали да започнат да работят, дали да отидат да учат, също е много важен момент, и тогава вече може да се използва рейтинга на висшите учебни заведения, който помага при избора на вуз и на професия, също и
сайта, който е създаден в националния портал за кариерно ориентиране, ориентирани.mon.bg, където чрез решаване на съответния въпросник, бъдещия кандидат студент може да получи насоки къде да се ориентира най-добре. Човек, предизвикателствата са много, само че по-често младите хора схващат тези предизвикателства като възможности да опитват, да експериментират, да пробват. Предизвикателството е как да оцелея в света на технологиите и как да ги превърна от забавление и игра в професия, в работа. Как да работя и да се забавлявам едновременно. Това искат младите хора, да работят интересна, динамична, добре платена работа, която да е забавна, да дава свобода на действие. Не винаги обаче, не всяка длъжност, не всяка професия или компания го предполага това. Друго предизвикателство е как да отговоря на очакванията на работодателя, който иска точно определени умения, качества, способности, знания. Какво да правя, ако не съм ги придобил? Как мога да ги придобия? Друго предизвикателство е как да направя промяна в избора си, без да обидя родителите си, традицията, която съм наследил. Има много семейства, в които тези традиции професионални са важни. Предизвикателството са за кариерния консултант да работи от една страна с младия човек, от друга страна с учителите му, да намери мястото си в училище, а от трета страна да работи и с родителите понякога, защото ние не сме сами на света, сме в една мрежа социална от други хора, които ни подкрепят. Евроguidance България като част от 34-те мрежи в цяла Европа насърчава младите хора с различна като предоставя различна информация за обучение, за стипендии, както в България, така и в чужбина. Предоставя обучения, предоставя материали на кариерните консултанти. Издаваме книги с добри практики, събрани от цялата страна, които след това дистрибутираме отново на всички кариерни консултанти, които са в нашата база данни. А също така и участваме в различни работни групи на национално ниво относно изграждане на работеща кариерна система за кариерно ориентиране в България. Може да се подобри нещо глобално на национално ниво, да речем да се изгради стратегия за кариерно ориентиране, която стратегия да работи дългосрочно и да работи в полза на българските училища.